Мисля, че ние се сработихме доста добре, буквално от първата минута. И то беше много лесно, защото възгледите ни просто са едни и същи. Гледаме в една и съща посока, работим по един и същи начин, като главната ни цел е да се опитаме, аз не знам дали това е максимално доброто, най-вероятно не е, винаги има нужда от някакво подобрение и някакво усъвършенстване, но да се опитаме на този етап, в който го правим, да дадем максимума от себе си и хората да научат това, което знаем и ние, това, което знам аз. Колкото е, толкова. Даваме го и всеки да си вземе информацията, която му е нужна. Със сигурност нещата, които сме надградили, и те са в организацията. Много неща се подобриха. Екипа става също все по-добър, все по-сплотен. Мисля, че в априори всички са едно професионално семейство, всеки се подкрепя и всеки дава максимум от себе си, за да се случат нещата и всичко да бъде наред буквално от А до Я. От сайта, от информацията, която се дава на хората за конкретния курс, от самия курс, от практиката в курса. Философията на априори е работи се с най-доброто, всички материали и всичко трябва да го има и тогава правим съответния курс. И аз, и хората от априори винаги сме искали да направим курсове, които по нищо да не отстъпват на чуждестранни курсове. Това е било винаги водещото. Мисля, че се получава. Виждаме, че и комуникацията с потенциалните колеги, които искат да дойдат на определен тип курсове, се случва добре. Априори дава доста дори отстъпки на свои клиенти, които са дългосрочни, които са ходили на много курсове, което е нещо много хубаво, защото априори може да даде един пакет от след дипломно обучение, който да даде много знания и много опит, нещо, което липсва на повечето млади колеги, и това да им даде доста добър старт в работата.